Τότε. Μου δεν ήμουν μπάντσα. Τσάτσε με disconnect. Το τσέκαμε 3 μήνες. Ναι, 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 ουμπιόητε γε. Άσχη και πορκά. Ебате, това наистина. Заблокирахаме двойно. Наше. Mamma ti deva. Dobra. What? Marco. Тук бота с моя се за такова. Няма проблем. Хода. Мото да на първо. Ритъм я напред, пичове. Най-доброто решение, давай. Ето то колко пъти ще мине. Добре. Аз го бутнах с ръце. Аз го бутнах с ръце, бат. Извинявай. Добре, вие сте. Айде, пак горе ще я дава. Ти съм много странни. Заповядай. Бро. Къде си? Мей! Трипа! Какво прави? Еми, бота е това, братле. Сада. То проблема беше в мене. Проблема беше в мене, случай. Аз го държа постоянно. Няма джилите. Е, потучавам, а той директно ми направи шпага, човек. Айде, валти си. Браво. Хеле, Орензо. Шшш, тихо! Играйте са. Yeah.
Да, няма бочка. Колес ти си ортуай. Бе... Пак е бота човек, не го командвам аз. Единия винаги си на отзад. Няма си на идея човек. Отзад е растим. На първа? Браве, здраво. Не, аз ще остана на първа. Ами то... Да. Бате... Поправи то там бе, братле. Ти си, бро. Човек, то пусне на крилото край. Бах ти. Той направи, разбираш, то горе, дето е бота, дето го командвам, изглежда три пъти по-бавен от то, дето е на крилото. И пак щяхме да имаме две положения, кои имахме по-точно две положения. Когато ти запомни това, дето му искаш да направиш така. Жалко. Ела е пак единия беше, бате, супер назад от ботовете. Добре, тука са три маса. Един в него, един да биде. Малко по-сигурно, защото... Ма то не е сигурно, както изобщо. Защото тия къде трябва... Ооо, добре. Един в него, един в него, един в него, един в него. Ей, бата, ти се ебаш с мене!
Е, добре, как точно надскочи тъпия бот, който обралям, той дори мога не иска да скочи. Защо? Е, не, брат. Аз се тютнах. Оооо, много лош пас, извиняй. Домакинството, а? И това е така по някой път. Да, да. Удей, че ще ме скара. Не, бе, просто... Еми, какво направиш? Ай, в първия гол е корнери, това си бъгови работи. Втория гол си е късмет чиста. Отгоре двама. Еми, това е, бе. Ми... Знам, много време, има време. Е, добре, братле. Но човек, аз и като сме домакини ги правя същата работа. Е, не, вратле. Адмирации за вратара, адмирации за вратара просто. Ще просто невъзможно. Испак. Владо, Владо, цели топката. Па не, реално. Но... Нищо, нищо, нищо. Е, карай да върви, майто. Това не има ни оправи, да беше минал, да беше минал, не беше има време. Ай, Ванка. А, стан бе. Не, бе, техния вратар направо. На втор. Аре бе, ех де бе, майко. Ме, да, но той е, че 80-та минута почти за кога влиза и за кога се отпушвам. Трябваше в началото да някакси да ни вържи тук на полувремето. Да. Гледай, аз му правя така и... Човек даже не съм натискал кръгчето, разбираш? Аааа, жалко. Ето, си играха, момчета си играха добре, използваха се от шансовете и това. Не бе, то локи от играта, ама играта правилно, в смисъл така виж, че ни дават много шансове. Инде, влизи, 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 влизи. Аз съм на... И след малко ще дадат. Какво правиш ти там, бе, да ти...
Бате, тъпия бек беше крило. Дори не съм го управлявал, разбираш ли? Дежурния гол. Дежурния гол. Арамчета танци. Арамчета, дайте. Като в американския футбол. Като в американския футбол. Тя си догледам сериала с пичове. Две ченгета. И една заподозрена. Леко от мене. Няколко там матча, като някой иска да го гледа на стрим. Да знаете.